Браво! Снесте, моля, хайде, сум. Браво! Личка! Много те обичам, ти си ме личка! Веселите! Моята лъчичка! Любете се за тебе, маличка и любичка! Браво, момчета! Браво! Зайчета и гриби, малки и скукливи, слънчо пак огря, стара бе гора и изпод снега. Пролетта дойде и зайчетата са на полянката. Заповядайте, зайчета. Криси, заповядай. Бобчи.